Здравейте! Днес бих желала да поговорим за една доста опасна статистика на територията на Великобритания, свързана с инциденти в селското стопанство и във фермите. Тревожната статистика е тази, че през последните 12 месеца 41 души са загубили живота си по време на такъв инцидент. Това е така, защото доста често мерките за безопасност на труда, които работодателят трябва да спазва, не се прилагат със същата сила при самостоятелно наетите лица, като при тези, които работят на постоянен трудов договор. Опасната статистика би трябвало да напомни на работодателя, че мерките за безопасност на труда са изключително важни за поддържането на един устойчив селскостопански бизнес и ниво на заетост. Ако сте пострадали по време на такъв инцидент, свързан с селското стопанство или ферма, то вие може да се свържете с нас, за да обсъдим напълно безплатно и в пълна анонимност какви са вашите права за завеждане на иск за обезщетение за претърпяната физическа